Здравейте хора! Днес ще играем Stumble Guys. Така, нека да започваме. Само трябва да изчакаме да заради. Окей хора, почва зарежда. Може да чувате звука, само малко ще го намаля, защото е доста шумно. Еми хора, добре, нека започваме. Сега, нека се взема това. Така, взехме 15 джема. Нека да дойдем в шопа, защото в шопа май имаше нещо яко и безплатно. Не. Значи съм го взел, мисля, че. Я видим за 41 джема дали може да купа нещо. Не, затова ще върткам. Ето такова. Хора, отново сме тук. Изчакайте само тук да го натиснем това. Така. Ами, окей, да продължаваме. Върткаме и... Ами, окей, пожелавам си късмет. Надявам се да ми се падне нещо хубаво. Не пингвинчето. Окей, това става, защото и това го нямам. Геймър Гина. Не, няма въртиме повече, защото не ми се гледа още реклами. Ами, искам да се сложа някакъв як скин. Ами, ще се сложа ето тази сладурска пандичка. Я вера, искам... О, имам 35 ability токени. Ще получа още 25 на 8 левел, така че почвам да игра за XP, за да си го взема. Play Games тук, охо, 1600, в 10 игри от трети раунд, окей, в 6 игри до втори раунд, Rage, раунд 3, лазер 30. В 2 гейма, добре. Чакайте да намеря това къде е общото. Лазер даш, това не е. Това е турбо турнамент. Е, в това трябва. Окей, 2 игри до третия раунд. Ще се опитам да го направя, защото аз на самия мап съм бая добър. Окей хора, почваме. Лазер Трейсър Индлес. О, сетих се това кое. Това е още по-гадно от нормалните лазер. От нормалния лазер даш. Аз по лазер даш от нормалните лазери. Това е още по-гадно. Само да ви кажа хора. Хора, тук всички ме бутат. Изчакайте. Хора, отново сме тук. Окей. Първи рунд за сега е минат. Не е толкова лесно все пак да се минава. Както виждате, всички се блъскат. И да, бая е трудно. Не е чак толкова лесно. Но справяме се иначе за сега. О, някакъв се опита да убие бананчето. Също така хора, ако играете Stumble Guys, пишете долу в коментарите. Само ви кажа, аз имам два телефона и от другия телефон съм нали е така разигран, имам повече скинчета, по-добър съм, повече коронки. И просто този ми е по-така неразцъкан канал, затова съм толкова слаб. Иначе пак съм си добър, така че да.
Хора, нека започваме. И последния рунд. Сега, ако спечеля на първо място, признавам си, бая добър съм на това мап. Така. Надявам се някой да не ме хване с ръчицето и директно е така да ме хвърли, защото това ще бъде супер гадно. Един човек вече умря. Майко за малко да умре, както видяхте. Лагна, хора, умрях, казвам ви. Да, умрях. Защото напълно ми лагна. Така, хора, за жалост този спечели. Както видяхте, доста гадно лагна на всички и всички умряхме, обаче той е късметлия и той е умрял последен. Така че да продължаваме. Окей. Това е добре, защото те са хубави. Те са за апгрейд на, например, някакви такива яки. Примерно сърцето. И можем с това го апгрейднем, което е доста добре. Така. Изчакайте малко да направя едно нещо. Не тук. Просто bypass левел. Ще купим, айде, от 5 до 6 левел. Така. Хора, нека продължаваме. Така. Както виждате, почти сме стигнали до там. Трябва да стигнем до там. Така. Хора, почваме. Както виждате, всички се бутат баш в мен. Аз се опитвам да се измъкна. Майко, добре, че ще ги разката всички. Както виждате, буквално всички се бутат в мен. Хора, за сега доста добре се справям. Надявам се всички за сега да загубят, защото вижте колко много хора сме. Те бая бързо обаче тия измират. Още двама и съм спечелил. Още един, окей, спечелихме първи рунд. Така, хора. Нека продължаваме. Така. Ако не говоря, това означава, че съм се съсредоточил, но то не е толкова важно, нали, да се говори през цялото видео. Важно е, ама не чак толкова много. Така, този смърт беше супер топ. Така, хора, да започваме. Окей. Така. Сега тук според мен пак ще лагне нещо, така че да си бъда готов за загуба. Хора, окей, продължаваме за сега. Мале това как щеше да ме убие. Това видео май обаче ще се получи доста дълго на Стамбълга. Аз все пак какво толкова Стамбълга, не е чак толкова тъпа игра.
Майко хора, оцелявам някакси. Някакси оцелях. Айде, хора, първо място, плюс още една коронка. Окей. Спечелихме. Както виждате. Хора, пак сме тук. Айде, go to pass. Хора, искам да видите нещо сега. Погледнете. Първо, взимаме такива ability key и 50 джема. Защо пък не? Така, окей. С тия 50 джема, с тия 61 джема, какво ли да си купа? Знаете ли какво? Ай, ще си го купа. И, окей, добре, какво толкова? Така, хора, нека да дойдем ето тук. Abilities. И сега, кое си купа? Това не. Мисля да си купа ето това. Или пък да събирам за това. Или това. Знаете ли какво? Мисля да си купа ето това. Да, купувам си. Айде! Окей, хора, купихме си го. Така, сега коя си апгрейдна? Айде за удар. Да, ето така. Плюс, слагаме го ето тук. Еми, хора, мисля до тук да приключваме. Еми, от мен, чао!